Таман щях да се навеждам да пия вода пак и жълтуха водна змия. Беби, виждате ли я? Сигурно във фаща попови лъжички. Точно от тук щях да пия вода. Не, че щеш да ми направи нещо. Тя не е виждала човек май. Като гледам как ни реагира на мене. Ми я е страх.